Дами и господа, днес в рубриката «Позитивните хора» ви представям един социален темерут. Добре ме чухте. Още повече, че това определение си е лично негово. За мен обаче Венцислав Диков е един от най-любопитните български създатели на изкуство, които виждат реалността в тази страна по един особено красив, полезен и интелектуален начин. Много е трудно да кажа кой съм аз всъщност. Само за протокола да кажем, че Венци е завършил класическа китара в Музикалната академия в София и в Академията в Мюнстер, Германия. У нас и по света обаче той е известен и като визуален артист. В момента, в който почна да се утвърждавам с нещо, поне утвърждавам, не имам предвид за себе си, така да се чувствам вече някакси създадена рутина и малко ли много знам как става, и почвам да търся друго нещо, което да отново да се провокирам с някакви непознати неща, с нови полета за изследване. В света на банкерите, схемите и големия бизнес, Венци оцелява благодарение на своята артистична приспособимост. По празниците, например, поздрави приятелите си в социалните мрежи с една своя видеокомпозиция за гайда. Опитвам се да... някакси да вляза в час поне малко и да не съм чужденец в този свят. И не е чак толкова трудно. Шантаво е. Шантаво е, но слава Богу, цветът не е само толкова материалистичен. Не са само банкери, финансисти и така. Има и други хора на изкуството. Опитвам се да стигам до тях, някакси да се чувствам общност, да се подкрепяме, защото кораба потъва малко. Човек трябва да е във времето си, в събитията и да живее с тях, каквито и да са те. То му се налага, иначе полудяваш. Животът през прозореца на селската къща на Венци Диков изглежда доста по-спокоен. Своя баланс той намира предимно в нещата отвъд битието. Аз съм голям консуматор на изкуство. Всичко, което може да се гледа и слуша, аз го поемам с шепи. Киселяк съм, сприхав съм, избухлив. Ами, има ги всичките вариации при мене. Просто няма някакси някакво настроение, което да е спестено. В 30-те години на своя живот Венци е разбрал, че е важно да се харесваш такъв, какъвто си. За намеренията на съдбата се доверява на знаците наоколо и интуицията си. Животът е много хубаво нещо, но то е свързан и с много неяснота и страдания. В един момент някакси усещам, че трябва да сменя посоката, да направя нещо или да не правя нещо. И на това усещане се гради живота ми до тук. Най-отчаиващия факт в българската действителност според Венци е липсата на добро образование и културна политика. Много сме уязвими на всякакви влияния. Като културата спада, тази уязвимост се покачва. Всеки почва да го обяснява на хората, ето вие не сте това, вие сте онова, тези отсреща не са това, те са онова, нали? Те, проблемите ви се дължат на тези, нали, не на онези. И човек, не мислейки, приема това като чиста монета и се изгражда светоглед спрямо тези изкуствени някакви критерии. Хората имат нужда от укрепване на духа чрез изкуство, чрез философия, чрез интелигентност във всичките и проявления. На всичките си запалени ученици по китара казвам, че това е абсолютно безперспективно занимание, което едва ли ще ги направи богати и успели, признавам и Венци. Когато го питам обаче дали самият той би променил себе си и съдбата си, ако някак магично можеше да го направи, той ми отговаря кратко и ясно, така както се изричат житейските девизи. Никакво отказване, просто въобще не говорим за това.